Да. Само си Окей, би трябвало да ни чува. Това е интересен вариант. Мисля, че така ще го прави за напред. Без камерата мога да ме чува, да ми се чува гласа и да ми се вижда екрана, което е яко и автоматично отива в YouTube. Пуснах даже линка на Максо и ще имаме... На видеото ли? Не знам, по-скоро не. Да, и в момента, ако някой иска да гледа курса, може да гледа workshop-а, може да го гледа на YouTube Live. Да, така ще направя. Защото автоматично отива на... Супер, аз искам да workshop-а за рязането, това би било супер. Добре. Сега. Да видим. Не, те няма. Тъй. Сега, смятам да почнем малко с един... Така, междувременно докато превъртката, ще пусна Photoshop-а и ще се опитам да обясня каква е идеята на моя лейаута, който смятам да направя. Какво правите вие там в края? Днес всички сме от мъглата. Слушали ли сте тъпанчи? Така. Сега ще се опитвам да тук да чертая някакви неща. Добре. Имаме, нали, това ни е прозореца и какъв лейаут искаме да направим. Такова ще измисля. Това пък. Не, аз в момента опитам да обяснявам, то няма да правя дизайн, нали? Просто обяснявам какво ще се случва. Така, искаме хедър, някакъв хедър, нали? В смисъл, който да обяснява за какво става въпрос, който в него ще има едно заглавие и някакъв текст. Така, този фил ще бъде нещо подобно. Искаме основната част, да ръбъра, така ми печете. Какво правите? Какво с Python има в момента? Така. Айде Python напослед. Днеска HTML. Имаме още една част, която ще искаме да е, това тук обаче фила ще е по-специфичен. Тя ще го начетая. И всъщност, така ще го направя. Значи, какво се опитваме да направим? Опитваме се да направим лейаут, който да го използваме за някакво интересно
портфолио. В случая аз трябва да се направя портфолио и си мисли интересен, защото искам интересен ефект за хоризонтално скролиране, не вертикално. И как да стане това нещо. Съответно, искам да има някакво заглавие, след което да направим друга част от пейджа, да може да скролираме нея вместо цялата страница. И правих и заглавието и правим си другата основната част, която ще скролираме хоризонтално. Обаче вътре в тази част, която ще скролираме хоризонтално, искам да има отдолу обяснение на всяко entry в портфолиото, което какво искам да кажа. Мисъл, ето тук сега ще напиша един текст header, който много не ни интересува какво ще бъде. Да, не така. Така. Обаче тук отдолу искам да има entry title. Ще махна обаче форса. И description. Ще го смаля с 24. И в случая искам да има възможност ето тук да мога да си наредя колкото картинки искам, които да се скролират хоризонтално за entry. Тъй като кажа, нали, отгоре ще имам, после ще добавим тук навигацийка за всичките портфолиота, обаче за момента това ще правим. Тук ще има картинки. Нали, една картинка, която ще бъде примерно тъй. И ще действа като маска. Не. Така, горе-долу разбирате ли какво искаме да направим? Имаме си заглавие с някакви неща, имаме още един елемент, в който всяко нещо, нали, си има, имаме си тук entry в портфолиото и картинки, които се скролират хоризонтално. Насам ще скролирам. След което би трябвало да може да скролваме целият този entry, просто минава назаде или напреде и се появява ново такова с нови картинки и т.н. Това с цялото entry да се скролира напред-назад, ще трябва да се прави с JavaScript, затова няма да го покрием, но трябва да стигнем до този като искаме съответно тази част от екрана да се разпъва заедно с прозореца. Трябва да е голям. Как ще го направим това? Съответно в един момент, ако станете достатъчно добри, няма да ви се налага да ги правите неща в Photoshop, можете да почнете да си ги правите в HTML. Обаче тук минаваме през Photoshop, за да си начертаваме доста общо казано лейаута и да го измислим. Идеи, какви единици ще използваме за размерите на това нещо. На хедера и на мейн. Добре, проценти. За да може при смаляването и увеличаването на екрана и зависимост от екрана да... Окей, ще работим изцяло в проценти. Тук вътре? Проценти. Добре. Окей. И започваме. Така. Сега отиваме в Workshop 2, оставяме си My Team, нали? Казахме, че се отказваме за момента от... Всъщност... Затова Git е добър. Добре, че го комитнах. Върнах я, нека да си тук за момента, но ще трябва да създадем нова папка.
layout 1. И тук, нали, правим стандартните файлове. index.html. Сега, обаче, преди да създадем другите файлове, тук, понеже ще бъде нещо малко по-голямо, искаме да са ни разделени нещата. Затова си правим една папка CSS и евентуално в следствие може да си направим една папка JS. Да си държим JavaScript файловете и CSS файловете. За момента само CSS ни трябва. Правя един елементарен файл, който ще го кръстиме layout 1 ще си го кръстиме, както си трябва. Ще напишем портфолио за момента. Всичко е наред. CSS, common.css, тук правим padding 0 и margin 0 и го записваме. Това, което аз трябва да направя е да съм сигурен, че пътя ми води към CSS, common CSS, а не просто common CSS и да проверя дали тези неща са направени. Само за да съм сигурен, че това работи, просто ще сложа ето така едно body background F00 и ако се покаже червен background, всичко е наред. И сега просто мога да кажа сайт. Shop 2, layout 1, index HTML. И вече виждам, че първо виждам портфолиото, което написах в HTML-а, виждам червения бекграунд на бодито и съм сигурен от тук нататък, че CSS ми е правилно линкнат към HTML-а и мога да почна да работя на спокойствие, а не да работя в един момент нещо не се промени и не знам какво става. Разбирате ли процеса, който съм просто от началото, както си пиша HTML файловете и създавам файловете, така го правя, че да видя дали нещо не съм сбъркал. Това става бързо в един момент и няма нужда да ще видите после какво става. Добре, знам, че файловете са окей. Сега, ще си направя един контейнер, div-id контейнер, който ще ми да държи всичко. Питаха ме, нали, защо по някой път ползвам клас, по някой път ползвам ID. ID-то е, може би, по-експлицитно, когато казвам, този елемент ще го има един път на страница. Не мога да използвам контейнер два пъти в страницата. В случая така искам да бъде. Искам да съм казал експлицитно. Контейнер е само един, може да има два контейнера. И затова използвам ID. Тъй, вътре ще имаме един div-id header и един div-id main. В хедера ще имам портфолио layout, ще ми е h1 и отдолу е някакъв tagline. Така, от тук. Вкарахте ли го? Някакви въпроси, в смисъл, надявам се до HTML частта нямате никакви въпроси и всичко е ясно какво съм написал, нали? Добре. Всички ли го написате тук? Защо дивити? Това ти беше мен. Да.
Така е по-добре май. Не се кротна вече, може да сложа кафето на масата. Кое? Добре. Така. Кое не работи? Липсваща папка. Не е липсваща папка, какво става? Пипаме ли Photoshop или не? Не. Защо? Да се разкарам от английската си среда. Аз не съм възстановил. Тъй. Стана? Окей. Всички вече го имат? Добре. И сега вече трябва да почнем да правим вътрешната част. Нали? В смисъл... Значи имаме main div, имаме още един div, който ще ни държи entity-тата. И понеже аз знам, че трябва да имам още един div, който трябва да държи всички entity, отделно от main. Така да се каже, имаме така. Ще трябва да имаме един div клас entry wrapper, в който имаме един div клас entry. В който ще имаме gallery плюс content. И получаваме следния HTML.
Така. Добавих си малко съдържание да има. Заглавие, технологии, които са използвали в проекта и някакво описание. Парам сега да видим какво се е случило. И в момента като отворим браузъра показва портфолио layout, тайтлите, текста, който сме добавили. Нищо общо с layout, който сме измислили. Но тук HTML как изглежда? Добре, нали? Всички ли го имате вече? Защо? Мисля, че това има значение в случая. Никога са параграфа в контент. Просто искам да имам допълнителен, понеже е специфично съдържание, в смисъл това ще бъде съдържание, което листва технологиите. Искам да имам някакъв клас, който да го достигна. Ако искам да е по-малко, по-голямо, защото отдолу е някакъв текст, пък това е по-скоро поредица от ключови думи. И просто искам да мога да го стилна по някакъв начин. Последствие. Здравей! Ай, още им. Много страшно. Тъй, още някой да чакаме? Тъй, остава само да добавим нещо в галерията, за да може да все пак да го правим лейаута после. Тук ще бъде, така ще направим галерията. Какви елементи? Добре. Well, добре, unordered list. Добре, сега отивам обаче в Flickr да си взема някакви картинки. В момента ще сложим 3-4. Тук имаше един гледащ странно Марио, но и това върши работа. Хваля с фотографските ми способности. Моля? Има защити, ако не са ваши картинките, не става. Ето и аз не мога да я взема, защото не съм логнат тук. Дали ще стане. Трябва да са големи. За момента не ще направим да се размеряват. Така, сега ще ги взема и ще се опитам да ви дам един zip файл с всичките картинки. Това в момента размера е 1024x680, което е добър размер, защото идеята е, че в момента правим портфолио, ще правим най-вероятно картинките няма да са по-големи от... Айде да го сложим 1600, защото идеята е, че мога да покажем някакви големи сайтове. Ама... Да кажем, че така ще е окей. Аз ще ги сваля при мен, ако излезе... Така. Готово. bit.ly f1 pictures 1 и би трябвало да ги вземете картинките. Може? Моля?
Взехте ли картинките? T1. bit.ly f1 pictures 1. Това как беше large type. Секунда, искам да видя. Perfect. Okay. Не е ясно. Така, всички ли взехте картинки? Да. Добре, копирайте си в папката с проекта или не? Значи тук си правим една папка Images. Или къде ги сложите вие? Моля? Всъщност окей, нека да са Pictures, защото нека да имаме отделно смисъл. По-скоро ще направим така. Entries. Ще сложим вътре. Ще имаме друга папка. Но едно. Това е правилният вариант, защото това не са картинки. И в Images държиме картинките към дизайна, в Entries държиме картинките, които са част от съдържанието, защото това е съдържание. Нали? Правим разлика между имиджи, които са част от CSS и правим дизайн с тях, и картинки, които са част от съдържанието, потенциалното съдържание на и принцип 01, 2, 3 ще ги кръстя, защото с тия имена много трудно за работа. И готово. Значи имаме entries, 01 и така нататък. Добре. И сега, тук какво ще направим? Имаме entries, 01, 1.jpg. Спирам си го това няколко пъти. 2, 3. Готово. Нещо забравих ли? Точно така. Най-вероятно ще искам тия картинки, защото те тук ще са малки. Аз искам да мога да се покажат в са големи. И трябва да се добавя пак си оправям пътищата и накрая да се сложа затварящи дата. И сега вече всичко е окей. Ако отида обаче отворя лейаута, нещата не са много добре, защото картинките са по-леки показват, те са огромни, 1600 пиксела и не е много добре. Обаче важното е, че нашия HTML вече е завършен.
Тук нататък имаме работа почти само с CSS. Така. А за него тогава е пак същия адрес. Да, пак същия адрес. Ами CSS ще не бъде никакво. Да. Сега. Body. На фонд. 16 пиксела. Искате ли да отидем в Google Web Font и да си вземем нещо интересно. Примерно OpenSans. Condensed. Взимаме си Light, Bold. Latin Extended. Не ни трябва кирилик, защото да кажем, че е само на английски. За да го държим малък шрифта, защото виждате както страни показва колко page load. Ако отидем и пуснем Cyrillic Extended и Cyrillic, вижте какво ще се случи с page load. Просто става още по-голям шрифт. Ама ако искате кирилица, нека да го оставим така, нека да е с кирилицата също. Open Sans. Condensed. И копирам си import rule, който ми е за CSS-а. Не така. Искам. Върнах се назад. Cyrillic, Latin Extended, Cyrillic Extended. Import. Copy. И го пускам най-отгоре. Моля? Open Sans. Sans, както се чува, ето го то отгоре се пише. Open Sans Condensed. Live 300 Моля? И трите стилове. Да. Light, Bold и взимаме Latin Extended, Cyrillic и Cyrillic Extended. Отиваме по-надолу и цъкаме Import Rule. Мисъл, ето тук. Като скролнеш малко по-надолу, имаш стандарт Import JavaScript. Мисля какво стана. Изглежда добре. Шрифтът е по-специфичен. Вече. Още един път се върна. Да, Open Sans Condensed. Какво да пусна? Още веднъж само HTML да видим. Окей.
Така, написахте ли го? Стигнахме ли до Shift всички? Да. Добре, някой още да пише? Зададе ли на полето Open Sans Condensed? Импортна ли го така отгоре? Значи нищо. Специално пише ли се, освен да се копират този текст с импорт? Не, това е. Мисля, копираме импорта най-отгоре, пишем Open Sans Condensed на фон пропъртито и ви трябва да стане. А сейв да ли? Да, съм. Вече пак. Така, нека да продължим с лейаута. Ще стигнем пак до Shift, ако има проблеми с Shift. Така, пуснах си тук, понеже знам, че картинките и на лито и на имагъто трябва да им задам дисплей блок. Малко да си спестя писане после, дисплей блок. И сега контейнера, Божието няма никакъв падинг, защото съм махнал падинга от всякъде. И сега контейнера, дай да видим как ни е контейнера, background червен. Или да видим как е тук, background някакво такова. Взимаме си го от Photoshop, просто някакъв цвят. И да видим какво ще стане. Аз в момента, за да се вижда все пак този лейаут, ще отида и ще кажа така на всички картинки. Защото в момента картинки са ни много големи. Ще кажа width 200 пиксела, height 200 пиксела. Просто форсвам размерите, просто за да мога да ги свия, за да ни пречат на лейаут. Така е малко по-ясно, нали? В смисъл, виждаме повече неща едновременно. Ще разпана. Спартията. Така, бодито не искам да има падинг, контейнера също няма размери и на контейнера може да му кажем падинг. Падинг, тук ще работим в пиксели, нали? Или проценти, как да кажем, 20% от всякъде. Ние ще работим в проценти, нека да работим в проценти. Добре, 20% е много определено. И 10 е много. 5% падинг явно е окей, защото изглежда всичко е супер. И това ни събира навътре всичко останало, нали така? Задавам на кое? Имам header, имам и main. Трябва да им задам някакъв background, за да се видят. Задавам background червен на header, задавам background зелен на main. Рефрешвам и ето да ги видим как изглеждат. До тук лейаута е окей, нали? В смисъл с идеята, че това вече не е, все още не е в проценти, от гледна точка на размерите. Сега, обаче трябва да кажа на хедера искам да е height 10%, на мейна height 90%. Не работи. Защо не работи? That's a tricky question. Заради падинга 5% става 105%. Къде става 105? Падинга няма нищо общо, в смисъл падинга е на контейнера. Хедера му казвам хейт 10% от това, което му остава. Някой, както казах, that's a trick question. В смисъл, определено не очаквам да ми отговорите, ще би интересно, ако някой ще се сети. Проблема, в смисъл какво? Не. Има много голяма разлика, нали, има сравнителна разлика между width и height в CSS. Проблема в момента е, че width го знаем, но height не го знаем. В смисъл, height от какво? Защото ако си помислим как се
изчислява хайта на бодито. Тръгваме от HTML елемента, стигаме до body елемента, след което стигаме до контейнер и така нататък навътре. Как се изчислява хайта? Хайта зависи от най-вътрешния елемент и от неговия контент, нали така? Защото ако сложим тия картинки в момента, нали, както ги има тук, вижте колко е дълго и голямо мейна. Ако отида и кажа display none на картинките и URL, вижте какво ще стане. Следователно хайта ни е стойност, която се променя постоянно. Следователно браузъра не я знае. Какво трябва да направим? Трябва да отидем до body и да кажем hate 100%. За да видим какво ще стане. Все още нищо. Затова се прави едно допълнително нещо. Казваме body, запетайка HTML, hate 100%, overflow hidden. Което забраняваме с overflow hidden, не само че казваме на бодито и на хайта, на бодито и на HTML, да са големи колкото е голям прозореца, но му забраняваме да прави скролбари. Каквото излезе по-голямо от тебе, просто го изрежи. И като тиснем тук да правим рефреш, пак нищо не работи. Добре, обаче, нали, тук знам, че сме оправили бодито. Какво се случва? Идеи? Колко е хайта на контейнер? 100%. Дали? Има ли хайт зададен? Значи няма хайт. Това е проблема. Обаче имаме тук си по този начин, ако дадем хайт 100%, какво става? Чупим си правилото, нали така? Следователно, или трябва да дадем 90, да, пак не ще да работи. Сега сработи. Махнахме падинга и сработи. И получаваме тази ситуация. Как може да постигнем пак същия ефект от падинга, който искаме да постигнем? Максимум не отговаря. Ясно, стриминга му не е добър, ама колкото толкова. Така, контейнера си има hate 100%, всичко е точно. Header, можем да кажем margin 0,5%. Да видим какво ще стане. Хоп, създадохме този margin. Ако на мейна също му кажем margin 0,5%, получаваме падинга, който искаме отляво и отдясно. И така. Сега, понеже мейна ни е 90%, той е по-големия, искам от него да вземем 10%, за да може да направим така. Той ще има margin 5% и отдолу, и отляво, а хедъра ще има 5% и отгоре, и отляво. Пак. И ето ситуация, в която имаме бъг, който така не мога да обясня, много често се случва. По някаква причина слагаме марджин на един обект и той по някаква причина излиза извън парен. В момента марджина, който сме казали е на хедъра, който е червен, сме му казали margin top 5%, който margin top по някаква причина избутва, излиза извън парента и това е бъг. Това определено не трябва да бъде така. По логиката на бокс модела. Не става. Не е това ситуацията. Да видим какво ще стане. Тук са 70. Добре. С марджин отгоре няма да стане. Марджин отдолу също. Дай да се върнем на предишната ситуация. Нещо. Да.
Сега, обаче, някакви идеи, как да го направим това нещо, в смисъл в момента трябва да сложим 5% отгоре и 5% отдолу. Моля? Няма да не реши проблема, нали? Пак имаме height 100%, мисля, че имаме достатъчно дивове, за да го направим. Може би тук. Аз се сещам за да пробваме така. 90%. Height. Понеже тук не ни е. Да. И става по този начин, като сложим един margin top 5%. И ако докараме горе-долу грана да ни е квадратче, ще стане окей. Обаче като стане, като се разпъне, ето какво се получава. Да? Може ли да спреш за малко на CSS преди да всичко? Добре, секунда само. Да, ето. Само че ако ще преписвате, по-добре направете, препишете така. Само секунда. Header, main, margin 0,5% и аз тук ще го изтрия. Ето така. Тоест, да не мърдам дъската да направим малко завети на светлината или не. Може да пробваме. Айде видим. Или ще станеш ли? Небеса. Няма да реши много проблема с дъската, но няма ми свети. Секунда, май така ще. И така реши проблема и диската малко. По-добре? При мен се получава начин там между хедър и бомб. На кой браузър? Особено. Моля? Чакай. Защо? Контейнер има падин 5 пиксела, аз нямам падин 5 пиксела за къде да речи. Има го тук. Да, ние, точно това е проблема.
10%. Някъде марджин, който... Да, тук бекграунд има някакъв, не е добре. Мисля, защо има състояние между... Добре, защото съм това с... Я да е снимам? Къде снимам? Дисплей на ли има дисплей на Да, добре. ли, запитайка има където е. Дисплей на да се казва нищо. Да, аз задивате в Facebook. Аз нямам записано. Аз се помиля. Да, то се Това е някакъв спален. Чакай. Ето. Няма как. Просто трябва да се внимава. Винаги можеш да да внимава. Защото имаме води, запетайка HTML. Ага. Да. Защото търсиш HTML елемент в водито. Да. Google Fonts. Сега че Open Sample трябва да работи. Сега става още. Като именетка. Ага, добре. И това снимаш. Стана ли? Да. Така, виждам, че сега има напредък. И така. Сега, аз какво направих? Понеже, ако сложим еднакъв процент отгоре и отстрани, винаги широчината, поне в повечето случаи, ще ни е landscape. Размера на екрана. И по принцип, винаги 5% от width ще са много повече брой пиксели от 5% от height, ако ни е в landscape. Затова сложихме половината на това, което имаме margin top 2,5%, пък имаме отстрани margin 5%. И съответно получаваме поравно, реално погледнато, разстоянието. И отдолу си стои. Оставяме едни 5%, там в смисъл 7,5% от височината да зависят да си седат отдолу. Това стана ли ясно или не? Май не. Да? Да, при нас получава
Да, да видим. Дървенията. Всичко са. Я мисля, какво да правиш? Това сме си схрони с... Не също нещо. Имаш ли марджин топ на това нещо? Някакво почини за мултиплан. На мейл. За контейнер. Така трябва да е. Това не е така. Който е също има марджин... да е инспект на зеления елемент. Да, и инспект на това. Я да се зададем един хедър и на main, overflow hidden. И при трябва да се реши проблема при теб. Окей. Добре. Сега аз малко ще, понеже хедъра става много малък, ще направя 85, тук ще сложа 15, мисля така ще стане хедър и main съотношението, за да може малко по-голям хедър, пък имаме място в main. До тук всички стигнахме, нали така? И вече браузърът, нали, това се разпъва, като разпъваме пазърчето. По принцип това, че в момента се отрязват тия неща тук, не е лошо, защото имаме възможност да си напишем media query-та и като кажем, като остане екрана, нали, по-малък от определен размер, ние да смалиме текста, защото идеята е, че ако наистина екранът ти е такъв, най-вероятно гледаш някакъв по-малък девайс, който е по-близо, който се гледа от по-близо и съответно можем да не ни трябва толкова с голям текст. Продължаваме с другата част от лейаута. Сега, имаме entry wrapper, който ще го използвам, който няма да се използва особено много, но ще трябва да му кажем на него така. Трябва да всички са косове, нали така? Да. Entry wrapper. Аз си ги правя като косове. Точка entry. Точка entry. Как бяха? Вътре в event имаме gallery и content. Добре. Това ни е структурата на HTML, просто си я написваме в CSS. Тук някакви въпроси? Така, на entry wrapper трябва да му кажем height 100%, за да можем да кажем и ще му дадем background 00f, за да видим какво ще стане. И хоп, става синьо. Това вече ни е entry wrapper. Знаем, че entry wrapper е голям колкото е целият main, което това е целта на упражнението. За момента. Тъй, вътре в него имаме entry, което също трябва да има height 100%. На него да му кажем background ff0. Стане жълто. И той става голям. И знаем вече, че лейаута си е окей, вървят с нещата както си трябва. Gallery, можем да кажем, че е height 80%. Бъркам още един път. Background 0ff. Хоп. И галерията стана 80%.
контента, height 20%, нарочно искаме да имаме height, няма значение, че можем да го ставим без, но background, но всичките мисля, че минахме и той виждаме, че се промени и че пак взема цялото пространство, което е нужно. Тук супер, нали така? Сега трябва да пусна дисплей блок на картинките и да видим какво ще стане. В дисплей блок и всичко е наред, но просто излизат извън галерито. Я да имаме сега галери. Overflow hidden. Даже направо мога да кажа така. Няма да казвам така генерално, точно така Overflow hidden. Галерито контента за момента ще го ставим без такива неща. И картинките се отрязват, всичко е наред. До тук. Сега ще направим лейаута за галерията. Галери, UL, ULL, ULLA и ULLA имага. И така. Пак казвам 100%, хайде 100% на UL, за да видим дали ще се случи това нещо. Казвам му зелен цвят и то става автоматично и знаем, че цялото нещо си е UL. Вече. И можем спокойно вътре, тук също му кажем overflow hidden, за да изчисти флоута след малко, предварително. Що вече знаем, че ще дадем float left на литата. Хоп, ето ги флотнаха литата. Дори ако им дадем padding 20 пиксела, и дадем inspect, ето литата се виждат, нали? Как са нещата. Сега, понеже аз не искам да... В случая, понеже горе исках да скрия картинките и съм казал width height, нали? Това го махам, защото не искам да е така. Той ще седи ето тук. Ще кажа на add display block. Ще им кажа width 100%. Ще кажа на картинката width 100%. И налито ще му дам размер. Като ще махна падинга. И сега налито размера му е 300 пиксела. Картинките се уразмериха спрямо това нещо. След което мога да кажа margin. Да видим какво ще стане. 20 пиксела, дали ще сработи. Добре. 20 пиксела отдясно, 20 пиксела отдолу. Не, искам. Всъщност не така. Отгоре отдясно, не отдолу. Ни трябва. И имаме нужда да кажем така. First child, сега ще го обясня. Хоп, така.
Сега, вижте какво направих аз. Казах 600 пиксела на картинката и казах освен това на UL да има 4000 пиксела width, а галерито да е 100%. Ето видим малко по-сложен лейаут, което контролираме, че флоута да работи, защото какво се случваше? Когато бяхме казали на... Ще върна обратно в CSS-а. Когато бяхме казали... как да се стане това? Ще се опитам да прибера и така. Няколко пъти, за да мога... Така, виждате ли го в момента или не? Тук вижда ли се? Добре. Аз ще го свия малко. Доколкото е възможно. Добре. Може, мисля, че така ще стане. И така. Добре. Сега, тук виждате ли как обяснявах, нали, че в един момент ще станат сложни лейаутите, защото ще имаме един div, един елемент, друг елемент, трети елемент и те ще ги ползват за различни неща. Тук имаме main, нали, който е цялото нещо, след което имаме gallery, след което имаме entry, цялото нещо е entry, след което вътре имаме зеленото е gallery, лилавото е content, нали така. Галерито, съм му казал, галерито да е 100%. 100% от entry-то, което е до края на зеленото. И съм му казал overflow. Вътре в галерито обаче, на UL, който държи всичките снимки, съм му казал 4000 пиксела. Много натам. Което ми позволява да кажа на тия картинки 600 пиксела и те да имат място да се флотнат една към друга, нали, смисъл от друга. И тук има още 4000 пиксела натам, нали, колко картинки. И може да ги сметнем, нали, 600 пиксела картинка, плюс 20 пиксела марджин и може да се сметнат. Нали, в смисъл хикс на брой картинки по 620 плюс 20 пиксела. Това е, нали, целият width, който всъщност имаме нататък, който ни трябва. И в случая, аз какво мога да направя? Ще ви покажа с CSS какво ще се случи, когато кажа на UL position relative left минус 200 пиксела. Мърдна го обратно. Това, сещате ли се как ще го използваме? Кой се сеща как ще го използваме това нещо? Ники да не се смее. Виждали сте много пъти, тук е едно бутонче наляво, от другата страна бутонче надясно и можем, че след JavaScript, вече сме си направили лейаута, който можем да местим напред-назад с CSS. С JavaScript да кажем на този UL мърни напред, мърни назад и да си направим custom scroll. Другото, което е, че има вариант, в който да кажем на галерито overflow hidden, overflow hicks out. И вижте сега. Хоп. И ако махна и тези 200 пиксела, дето са допълнителни, защото на нас в момента ни трябва, защото вече не е overflow hidden, а overflow hicks out, имаме хоризонтален скролер на всички снимки, които дойдат, ако не натисна линковете. Получихме хоризонталния скролер. Обаче, това не е ясно колко е полезно. В смисъл, в случая, хубавото е, че го има и можем да направим Progressive Enhancement. Като сложим JavaScript, той да изключва, да прави Overflow Hidden, да сложи един клас, който слага Overflow Hidden и който пуска всички останали интерфейс. Ако нямаме по някаква причина JavaScript, това работи навсякъде. Това дори да се отвори от телефон, би трябвало в момента да се работи. Защото взимаме го на такъв размер, тук съвсем спокойно можем да си скролираме, защото браузърите на телефоните са умни и можем да скролнем настрани и да си видим какво става и да си кликнем на линковете. Така че това нещо работи. И като добавим JavaScript, ако това е съпортното, можем да махнем ховъра, да добавим други интерфейси и вече да си измислим скролиране, което е на определен размер. Дори можем допълнително да добавим вариант, когато
е на малък екран, да схвием малко картинки. Да не са 600 пиксела, да са 400 пиксела. Тогава ще са малко по-малки, обаче пък ще се виждат повече неща наведнъж. Ясно? Стана ли ясно как стана този скролер? Как форснахме това нещо? В случая няма да работи, ако добавя още, нали, смисъл, ако кажа, мисля, ще се го покажа нагледно, ако просто кажа, нали, 2000, отида в HTML и копирам тия картинки, те са, нали, 3 по 6, 18, виждаме какво ще стане. Хоп, минава на втория ред. В смисъл, чупиме го, защото казал съм 2000 на UL, 2000 пиксела, обаче картинките са повече от 2000 пиксела, което всъщност се избягва чрез... Има два метода, зависи как генерираме темплейт. Ако генерираме темплейти с PHP или някакъв друг език за, нали, скриптов език, можем да, нали, ние знаем колко е широчината на всеки елемент. Можем да кажем така, в смисъл този width ще изчезне от тук, ще отиде в HTML и можем да кажем, нали, вътре в HTML, кам че е възможно, не че би трябвало така стане, но тук можем да кажем, нали, style, кога са позволени стиловете. В този случай са позволени, защото, нали, с някакъв скриптов език ние ще му кажем width и тук ще изчислиме колко имаме 6, по 6, нали, имаме 6 елемента по 620 пиксела плюс 20. Значи 3740 пиксела ни трябва. И тук изведнъж, нали, ще стане 3740 пиксела и се събират всички картинки точно с падинг. И по този начин се правят такива интересни. Това също можем да направим с JavaScript. Можем да кажем, в смисъл, няма никакъв проблем, нали, това да си остане така, да кажем тук 10 000, нали, не е хубаво да е толкова голям степен, нали, стойност, защото браузъра се мъчи и примерно тук сега е изключително много празно пространство. Но последствие с JavaScript да кажем колко са ни елементите, преброяваме елементите, знаем колко са дълги, даже ние може да не знаем. Това е хубавото на JavaScript, е, че ако на нивото, ако предварително не знаем колко са ни големи елементите, може в JavaScript да кажем, а колко са големи тия елементи. Преброяваме елементите, дори може да кажем, не ги преброяваме, не ме интересува, просто започне една променлива, виж всеки един от тия елементи колко е дълъг, събери цялата тази стойност и да служи като width на UL. Плюс 20 пиксела за всеки падинг от дясно. И то ще се изпълне точно. И то ще override стойността, която сме задали в CSS-а и пак ще стане точно, нали, смисъл 8 и накрая, това е там 20 пиксела и всичко ще сработи. Когато се опитваме да правим някакви неща, които не ги знаем предварително като размери, JavaScript е доста полезен в това отношение, че можем да разберем на клиент, нали, в клиент средата, в самия браузър, какво се случва и да взимаме някакви решения на базата на това какво се случва и какви са размерите в този момент. Тъй, на същия принцип, това нещо се получава малко Inception. Защото както имаме в момента, нали, тези неща, нали, и ги скролваме, на същия принцип аз искам да създам цялото такова нещо за цялото entry. Нали, направихме един entry wrapper. Entry wrapper ще ни е 400 000 пиксели. Няма значение. В смисъл, идеята е, че той е размера с JavaScript. Разбирам колко е размера на това нещо, на само зелената част, width, и сетвам на всяко entry това да му е width. След което entry wrapper става толкова дълъг, колкото entry-та имам в него и започвам него да го местя. По него ще е с JavaScript изцяло. И отдолу ще, нали, може да се добавя, нали, поредица от иконки за всяко entry в портфолиото. Цъкам второто и с JavaScript просто казвам, премести го с left минус колкото е width с JavaScript. Независимо, нали, смисъл, като си преместиш, като юзера си смали браузъра, той, нали, като цъкнеш бутона, той пак, нали, JavaScript проверява колко ми е голям този прозорец, добре, сега ще го изместя с толкова и пак нали, и всичко се скалира. И винаги така наречения paging работи. Все едно преместваме следващата страница, следващото entry и така нататък. Концептуално стана ли ясно? Имате ли интерес да видите това набързо написано с JavaScript как ще работи или не? Да. Няма да обяснявам JavaScript, в смисъл на дълбочина. Ще сложим едно jQuery и ще го направим. Добре.
Няма ли си end версия? Окей. Няма време. И сега както споменах тук, new folder, JS и тук си го слагам. И сега JS, app.js, също така трябва в HTML да си добавя така. Трябва да си добавя един скрипт src JS. За да не бъркам, просто ще отида, ще отворя JavaScript, ще натисна Enter и ще си копирам. Не, това не е чист JavaScript, ще пише jQuery, защото е много по-лесно, много по-удобно. И така, и това също трябва да го копирам и да сложа от JS. Сега тук ще кажа на браузъра, взето казвам на браузъра като заредиш всичко, изпълня този код, това означава да заредиш всичко без картинките. В смисъл, като заредиш HTML, като заредиш CSS и всичко е готово, нали? Само картинки се зареждат, вече започва да екзекютваш този JavaScript. И за да тествам, както тествах с червения фон, нали, казвам си alert, loaded и готово. Значи знам, че JavaScript ми работи, заредил се е jQuery-то, заредил се е моя JavaScript, който ще на jQuery и мога да продължа да пиша. Така. Сега, първо, тук ми трябва повече от едно entry. Това ще го сложа така. Готово, две entry имам. Какво ще стане с layout? Нищо. Всичко е наред. Работиме, окей. Първо искам да оправя галерийката. Както обясних, искам... Моля? Не, просто в момента почти съм сигурен, че минава отдолу. В смисъл, понеже няма... Ако отида в main, ето, entry е така и другото entry е отдолу. То даже почва да се вижда, ама няма много място, само секунда сега ще видим. Ето, ако цъкна entry и виж как тръгва тук отдолу, почва под него. Минава едно по друго. Обаче ако кажа сега на entry-тата float left и на entry wrapper му кажа, нали, x еди колко си, то ще сработи. Тъй, но първо ще оправя картинките. Как ще стане това? Първо ще видя ще хвана в JavaScript всичките галерита. И както виждате jQuery, защото е популярно, вече предполагам ще ви е познато. Very well. Точка each. Това познато ли е? Не, аз говоря това в кавичките. Това е CSS селектор. И хубавото, нали, това jQuery стана доста популярно, беше jQuery for Designers, защото нали, ние всички разбирахме от CSS, но не разбирахме от JavaScript и където това в JavaScript би било доста забавно, трябва да се напише документ get elements by class name. Нещо такова беше, даже аз съм забрал, нали? Примерно трябва да е gallery. После въртиш цикли, много е сложно. В смисъл, забавно е. Просто е по-различно. Стигането до елементите и работата с елементи чрез jQuery, нещата са изключително удобни. Затова стане толкова популярно. Сега, аз какво искам да направя? Искам за всеки. Когато работим с JavaScript, тук трябва да работим с независимо колко ентита има. Искам да оправя галерията за всички ентита, не само за едно. И затова искам да взема всеки UL, защото ще работя върху UL-а. Искам на него да му сложа with, не е нещо такова. Затова взимам всички UL, които са в галерия.
И мога да кажа, първо, така ще направя console.log, което малко е странно, как ще стане, но size казва колко такива елемента намери. И ако рефрешна в конзолата, да, тук не трябва да има точки запетая, хоп, 2. Ще се оказва 2 съм намерил. Окей, добре. Сега, тук имам едно такова нещо, което се казва this, което ми е референция към текущия UL. This.find li.size. Само че тук ще направя така. Console.log. И ще чакаме какво ще каже. Оп, 6. 2 пъти по 6. Ние намерим. Значи точно така. Минаваме и ги намираме двата пъти. Окей, и сега. Мога да кажа така. This. Да, това ще трябва да го копирам. This.css with запетайка. И знаем броя на листа в него. Трябва да ги умножиме по 620 пиксела, 620, което трябва да си е като стандартната математика в скобки, плюс 20. Видим какво ще стане. Мисля, че сработи, нали така? Нали разбрахте това какво прави? Взима, в смисъл, искам да кажа на този е UL, CSS стойността, width, вземи на този, нали, на този колко бройки лите в него има, умножи всяко по 620, смисъл умножи бройката по 620, защото всяко е толкова и служи 20, допълнително, нали, тия 20 пиксела, които имаме отдясно, за да, нали, за да сработи. Моля? Не, понеже ние знаем, че имаме марджин 20 пиксела отляво на първия елемент, трябва да сме сигурни, че сме го предвидели в уида на парент, защото иначе ще мина на другия ред. Мога да ни стигне и уида. И по този начин сме оправили това. Сега взимам галерии, ако си го копирам, тук ще направя entry и ще видя колко entry имам. Две entry. Добре. И по същия начин искам сега да взема entry wrapper. Винаги веднъж проверяваш, след това... И искам да съм сигурен, че това работи. Сега в момента просто ви покажам процеса. Аз знам, че ще сработи, нали? Някой път го пишеш, ама хубаво е да знаеш какво правиш. Нали? В началото да си сигурен в това, което правиш, защото в един момент, нали, ама пишеш някакви функции напред-назад, се предават, нали, такова и после се почва великото дебъгване, къде точно се чупи. И се почва същия процес от начало, след като, нали, би трябвало вече да си доста по-напред. Идеята е, че тук малко по-бавно се движа, но проверявам всичко, което правя, за да знам, че после няма да се налага да се върна от начало и да почвам да слагам брейкове навсякъде. И да се чудя какво стана. CSS. Сега, тук обаче имаме другия проблем. Не знаем колко ни е голям, колко пиксела е entry-то. Можем да кажем в момента, тук CSS, нали, то ще е width, запетайка, нещо. Това ще го
нали, закоментираме за секунда. В момента трябва да видя как мога да извадя колко е width на едно entry. Мисля, че мога да го направя по този начин. Точка entry, това е доста така мързеливия начин, точка width. Нали, защото тук искаме всъщност да може да се оправяме без да знаем какъв е размера на екрана. Какво ще стане? 1721 пиксела. Нали. И вече знаеме как да вземем това нещо. Тук ще трябва да видим колко entity има, след което да го умножим по колкото е width на entity. Значи правим така entry.size по entry width. И тук е OK, само което не сме задали в CSS е float left. Има какво ще стане. Сега ако дадем inspect, нали, и цъкнем на второто entry, ще видим, че второто entry започва някъде, нали? Не може да го видим, защото то е къде. Всъщност в момента това дори не е правилно, защото 1700 е повече от нашия екран. Мисъл, 1700 пиксела, ето един проблем. Как се хващат проблеми? 1700 пиксела ни е цялото нещо с картинките. Би трябвало поне. Няма как да е повече. Тъй. Значи да видим какво ще стане, ако пробваме да дадем хедър. Uh, 1719, добре. Значи това е ситуацията. Добре, значи това би трябвало да работи. Сега ще видим как ще го изтестваме. Трябва да създам, за да го изтестваме, трябва да създам нещо, което да мърда цялото. Бутонче или нещо такова, което да пусне местенето. Затова ще си направя едно бутонче тук отгоре. Най-безумно. Добре, тук ще трябва, и ако не искам, ще трябва да кажа, нали, потом някакъв падинг, ще иначе не става. За да не ми пречи на лейаута, ще му кажа абсолют. Има място там горе, ама не искам да заема истинско място и сега е готово и сега може да си го цъкам. Как се хваща? Трябва да го прихванем с JavaScript. Прихващаме го по следния начин. Пак вече ни е познат селектора, предполагам. Клик. Alert. Сега като го цъкна, кликате. Добре, нещо се случва. Би трябвало да мога да кажа така. Entry wrapper .css left тайка минус entry size делено на 2. Идеята е да се премести на половина, за да разберем, че се е преместимо, иначе ще е същото entry, ще изглежда по еднакъв начин, няма да разберем дали работи или не. И какво ще стане? Нищо. Сетих се защо, защото entry-то няма, entry wrapper няма position relative.
секунда само. Мисля, че знам какво става. Добре, anti-wrapper left minus. Хоп, нали. Важното е, че до някъде работи. В смисъл, знаем, че това работи, сега трябва да видим защо тук сметката нещо не се получава. Може би така трябва да стане, не знам. Еми, то би трябвало това да е 1700 делено на 2. Да стане, обаче не ще. Защо не ще? Вероятно заложим това колко е самото entry. Само секунда. Ще поначувам. Цялото това. Интересно ми е, че ако направя така, какво ще стане сега? Се бутнем сам, но защо entry wrapper? Entry wrapper трябва да е по принцип ID, защото е само едно. И може би ще има Долу имаш още един. Защо мести само всички картинки ми е интересно? Ти между другото, като имаш делено на 2, няма ли опасност да се кара на същата картинка, където смени картинките в самите лита? Тоест им просто, че го мести, имаш мърдане. Трябва да премести това. И това трябва да премести. В смисъл, не, текста. Трябва да стигне до средата. Ако стигне до средата, с текста ще изчезне. Нали го направихме така, по някаква причина. Това нещо не съм сигурен какво вади. В кавички ще стане стринг. Ми не, трябва да се калкулира. Не. Не работи така JavaScript. Нещо. Хванах си проблема, това е защото като тия... Не size, width ни трябва. Никой не се забеляза, че телят грешното нещо. Ето, мръдна. Минус. Оп. Нали. Сега. Ще увидя плюс CSS Transition. Ще пуснем един Transition, за да се вижда анимацията и за да се вижда джаджата, Transition CSS. Хайде бе. Долу имаше всичките. Ето тук. Така. CSS-а ще пусна един entry wrapper и ще пусна това нещо. Така, какво ще стане? In the game.
Това е заработи само един път. Но ето смисъл, като го рефрешнем, то взима колко е голямо цялото нещо, 700, връща го толкова, да видим какво ще стане, ако направим рефреш. Вземем браузъра, от голям браузър, рефрешнахме, не сме рефрешвали малкия браузър и цъкнем бутончето. Все още работи. Трябва да имаш един бутон back. Ето, този бутон в момента не работи както трябва, нали, но... Да. В принцип, всъщност, можем да кажем, да, идеята е този бутон да стане... къде го сложих? Нали... Next. Previous. Да видим какво ще стане сега. Да, ама те и двата са на едно и също место. Няма да стане така. Next pref. Трябва next. И ето. Минус, чакай само секунда. Това. Ще така. Next. Сега няма стане така. В принцип тук трябва да стане, ако стане 0, ще стане, но в случай, защото са само 2. Next. Previous. Трябва да се добавя още една променлива, за да се траква на коя страница сме и ако е на първа страница да казва 0 вместо минус някакви, защото нали, това е custom case, че е първи елемент и е 0. И получихме този лейаут. И вече ако искаме, нали, смисъл да махна всички тия бекграунди и дори, мога да махна бекграунд. Даже мисля, че мога да стане така. Бързичко та. Махна всички бекграунди, освен този от контейнера. И имам доста чисто. Дори мисля, че като махнах бекграундите, нямам нужда от този 20 пиксела падинг отстрани. Ето как изглежда. С реалните размери. И почти даже си работи така, както си е в момента. В смисъл next. Тук не знам какво стана, къде отиде overflow. Само секунда.
тук да затъркам всичките зоолове, защото тук няма overflow. Далее да има overflow x out. Това има Firefox. И Safari също стане. Вижте. Интересен казус. Overflow is hidden. Защо? Аз тук какво казах? Anti-wrapper. Някой ще спомня за кога точно изчезна скролера? Че нещо... Като казах Position Relative на Anti-wrapper, нали така? Да видим. Или float ни на това. Аха. Добре. Какво? Не мога да разбера, често казвам какво става. Така е интересен казус, след смисъл видимо и, нали, и при мен се случват неща и трябва да видим как се дебъгва. Ще видим как ще стигнем до момента, защо така се случи. Overflow hidden, gallery well. Така трябва да е. Просто че gallery трябва да има overflow out. И нито едното, нито другото не помага. А gallery защо е? Там да го направи на контейнер дива, там, ако се сложи контейнер. Entry wrapper, а entry-то трябва да е... Разбрах къде съм го счупил. Така, аз не съм задавал стойност на entry, а казах entry wrapper да е много голям. В случая това е проблем. Би трябвало с JavaScript, като взема, преди да сложи тия работи, нали, трябва да взема header, къде беше, където е примерно entry width. Трябва да е на Разбрахте ли какво стана? Не. Ето сега работи. Защото аз казвам entry-то по дефиниция, в смисъл имаше 100%. 100% беше окей, докато entry wrapper, той беше 100% от main. Обаче аз казвам, аз без да задам точен pixel width на entry-то, казвам на entry wrapper да е много голямо. И съответно entry-то става много голямо и галерито то също е 100% и съответно то става много голямо и няма какво да има достатъчно много място, за да си напълни картинките и няма смисъл да прави overflow. Затова се прецакват нещата. Тук проверявам колко е размера на хедера
слагам го на entry-то, след което използвам entry-то за да сложа entry wrapper и би трябвало след това да работи. Да, няма да правя някакви безумни... Сега вече преди правеше анимация от целия width на OL. А сега прави анимация точно колкото е размера на екранчето. Просто го отрязва, както е отрязва на картинката, точно е тук, сега трябва да е другото entry. Дам inspect и сега работи коректно вече. Хоп, нали? Точно се вижда как почва следващото веднага. И next, previous, next. И постигнахме този готиния леят. Можем тези бутони да ги сложим в, нали, понеже са опционални, ще ги сложим в content. Най-отдолу. Да, така. Ще сложим на content position relative и ще ги преместиме в right. Ще разберем защо. Ти хубаво изчезнаха, аз нещо не съм севал тук. Не можем да ги сложим там. Съжалявам. Понеже си ние ги бутнахме в някои entry, те трябва да се дублицират много пъти. Това е anti-wrapper. Това е main. Така че тук не ни пречи този position relative, да се сложихме, но main също трябва да има position relative. И сега той е топ. И ние трябва да сложим bottom. Вече, защото сега вече са в main. Схванахте ли какво стана? Сега ще обясня. Аз не схванах, не знам за вас. Не работи, не знам защо не работи. Работи, не знам защо работи. Теория и практика. Да, това е много добро. На теория и практика са едно и също, на практика не са. И ето, вече имаме, смисъл тук седят, нали, би трябвало да си бачкат. И независимо от това, нали, че имам няколко entry-та, те си същи бутони и си работят. Така, това стана с бутоните, аз просто ги преместих ги в entry-то, вътре в HTML ги преместих вътре в текста, което съответно този текст ще го има няколко пъти за различните entry-та и като има бутони само в едното entry, като цъкнем бутона, ако има на първото, той ще се анимира и ще изчезне. Бутоните ще изчезнат и ще стане забавно. Нали? Смисъл, трябва, или варианта е да ги копираме тия бутони много пъти, пък те с ID-та не можем. Нали? Съответно трябва да ги скараме от дивовете, които анимираме и да ги ставим в на Position Absolute в main div, който си е винаги там и си го виждам. Да, иначе ще може да видим само първото и второто, защото няма начин да се върне назад. Да. И ето един супер мисъл, като махнем цветовете, преди малко беше много грозновато, сами се струва, че е доста и без никакъв CSS. Мисъл, виждате, че това са, ако трябва да погледнем някакви картинки, нали, тук е някакви, равно погледнато, това е, за мен, според мен си е почти функционално за един художник, примерно. Това са картини, имаме си, нали, скрол, отдолу си има информатика за тия неща, казваме си next, има си пак информатика за тия неща, малко текст, няма нужда от повече. Колко CSS с това, нали, имаме 66 реда HTML, сега ще станат повече, защото ако имаме повече entry-та, имаме 36 реда CSS и 20 реда JavaScript. Да ме включим JavaScript. Ма не смисъл в случая JavaScript почти нищо не прави. Без лейаута, който направихме и без да разбираме какво се случва, аз пак казах, много бързата в принцип с JavaScript, тайто учим JavaScript, JavaScript манипулира HTML и CSS.
няма как това нещо, нали, да ви стане ясно какво прави, ако лейаута не е ясен. Това е основната идея на моят курс, че всъщност, нали, искам да ви покажа лейаутите, искам да разберете, нали, в дълбочина float, position и така нататък. И тия неща, като ги знаете, тук какво правя? Нищо не правя, само манипулираме ни CSS value. Взимам елементи и им казвам width, left, това е. Нищо сложно няма. Това се учи за много кратко време. Как става? Как да си взема елемента, как да мина през всички елементи, как да му сложа различен width. Това не е нещо много сложно. Да, но синтаксис се учи. А когато знаете синтаксиса на JavaScript, обаче не знаете как да си направите layout в CSS и HTML, е още по-гадно. Ема хубаво, от мисъл, нали, стане, че всички бързат JavaScript. JavaScript манипулира HTML и CSS. Дай да научим лейаутите, като можете, нали, вие сами да ви дам картинката и да направите нещо подобно с лейаута. JavaScript след това е така. Да, общо взето. Пък винаги ще може да фанете някой програми за ушите, ела тук помогни малко JavaScript. Имат лошия навик да помагат. Всъщност, мога да направим и тъй, в смисъл, за да довършим, може и да махнем, всъщност или да добавя отдолу. Ще сложим 10 само такова. 10 пиксела отдолу, да видим как ще стане. Марчин, тук няма да се работи. Добре. И то всъщност това, кое е галерито е. 80. Да. Просто махнах отгоре, имаше малко повече разстояние. И можем просто да си кажем на контента. След което hash1, hash2 всъщност. Padding top 10 пиксела. Да свалим малко надолу текста и в момента вече наистина това е white space. Всичко е наред, работи. Дори с... само с... няма да стане сега в момента. Айде. Дори с... се опитам да смаля браузъра. Би трябвало... ще работи. Би трябвало само да се оправя с размерите на shift. Ако направим малък, ако направим shift малък, това също ще работи. Дори при такива размери пак работи. Защото той е дълъг екран. Бутоните не са много место. Но и на доста по-малко екранче би трябвало да е окей. Много е гаден този Chromium с напред-назад. Тук има интересен кейс. Не така. Трябва да кажа next. Yes, щупих много. Много добре. Сега ли какво стана? Въпрос, изчерпнах едно друго. Понеже като... Ако направим така, всъщност ще се оправи. Обаче, ако направим refresh, така няма да се оправи. Все още ще работи слайдера, но ще виждаме повече отколкото, защото в момента, както го направихме с JavaScript, който на лоудинга сетва размера на entity, не гледа дали се размерява екрана. Общо просто трябва да паде тази част. Тази част, която сложих тук, трябва да я бутнем в една функция и да пускаме тази функция всеки път, когато имаме window on resize. Можем да кажем, ако браузъра получи ивент, че прозорец е преразмерен, прехичли цялото нещо. И то пак ще работи. Не е нещо изключително сложно. Добре. Оставим да комитна и вие да погледнете кода. Да може да погледнете кода.
вече трябва да е в GitHub. Някакви обяснения по лейаута. Всички разбрахте какво се случи. Защото не съм много сигурен. Но гифчи на Пети ще направим такова. Сега ми кажеш толкова. Добре, смятам, че не е някакъв безумно сложния екзампъл. В смисъл нямаме количества код и много елементи. Мисля, че се получи доста добре. Ти тръгваш? Не може. Не може ли? Не може. Ти ще отсъстваш. Така, ще правим ли друг лейаут или искате вие да поцъкате? Нещо някак да отговарям въпроси. Какво ще правим? Аз съм тук. Какво беше това с